Здравейте, драги зрители! Аз съм Александрина. Аз съм Божидар и първото предаване "Живей мечтите си" започва. Искаш ли да те забелязват? Какво обичаш да правиш? Имаш ли си хоби и кое е то? Стани герой на нашето предаване. Открий себе си чрез нас. Постигай повече и живей мечтите си. Живей мечтите си! Златко от 6 клас. Здравейте, аз съм Златко. Златко, как се чувстваш в нашото студио? Радваш ли се, че избрахме точно теб за пръв гост на нашето предаване? Да, чувствам се удобно и съм готов. Да, значи се подготвям за следващите въпроси, надявам се. Златко, каква е твоята мечта? Моята мечта е да стана IT, компютърен специалист или режисьор. Кога и защо избра точно това? Това започна още от малък, когато исках да направя своя игра, видеоигра. И оттам тръгна всичко. И накрая дойде идеята да стана или IT, или режисьор. Трябва да ти е специално образование. И какво? Да, трябва ми. Трябва да отида или в НАТФИЗ, Национална академия за театрално или киново изкуство, това е висше образование, или в ТУЕС, технологично училище, което е средно образование. Кои са любимите ти жанрове филми? Моите любими жанрове филми са фентази филми. Какви филми би искал да правиш, ако станеш режисьор? Искам да правя фентази филми. В България до сега такива филми не са правени. Тук или извън страната би искал да режисираш? И ако кажа извън страната, ще прозвучи малко странно. Аз предпочитам да взема, например, някакъв екип от Холивуд и да снимам в България. Ако решиш обаче да снимаш в Холивуд, конкуренцията знаем, че е много голяма там. Как се би се справил с нея? Бих се справил, първоначално ще опитам с фентези филмите, но ако това не стане, ще опитам да комбинирам всички филми, които публиката харесва, да ги комбинирам в едно цяло. Биха ли ти помогнали компютърните знания? Да, биха. Кой точно те мотивира да се занимава с това в бъдеще? Мотивираме, мотивираме да се каже, много искам да направя своя програма, ще се чувствам много горд. А пък за режисурата искам да направя филм, който всички да харесват, подобно на Lord of the Rings, Властелин на пръстените или Star Wars. От интервюто основно разбрахме, че ти имаш две мечти и в бъдеще би искал да станеш режисьор или специалист. Нещо много трудно е да се занимаваш или да изучиш двете професии. Какво ще кажеш за това? Да, това е добър въпрос. И искам да кажа, че с доста труд и с сили, както и самочувствие, аз ще продължа напред и ще намеря някакъв начин да изучи двете професии. Ясно. Това беше, драги зрители, първото предаване "Живей мечтите си". Златко, благодаря ти, че беше наш гост и не забравяй. Живей мечтите си.